Dai. Hai, dai, sì. Dov'è? Dai, sì. Hai la luce. Oh, prego. Spumoxa. Ти прямо бы тоже его был такой план. Да, вы знал. Че, я тебе что это... На себе подсеках. То он много далеко, если не знаю. Пада, что хочет, что не будет. А така, дай сега пак. Видели вы эту стана с меча, как замахна? Эй, го встал. Стана. Не? Не! Къде падна, бе? Абе, бе. Как ти... падна, бе? По-тихо, защото ти така, бе, разсеиваш, бе, сега. Сега какво не мога да сложим пак? Фали, флага. Не. Не трябваше да го пускам още. Трябва да го пуснеш като скочиш. След като скочиш, тогава го пуснеш. Добре. За да ти стигне по-дълго. Айде. Така, само да кажем... А, да мриеме, нали? Last wish. Скритите честове. Ако някой иска да ги намери. Трябва да направи. Как беше гранатата? Аз сега ще те задебелям, всъщност. Аз скип. Използваме... Daybreak, силата. Този, който казваше как да се движиш супер. И Карус Даш. Така. А ти какво използваш, не се знае. Аз използвам супера с меч свинг. Обаче имам бутуши. Бутуши, които ми дават. Lion Rampant. Които ми дават Buffs, Maneuverability, Air. Имам 100 мобилити. Не знам дали ще помогна. Айде. Правим го, стоим малко. Значи първо да скочи и после да го пусна, нали? Да, когато си горе най-висока възможно не стоя. Apex-а. Дай се пусна. Това е, дай се. Това е. Сега ще ме шмал повече. Но мапа по да падне малко много, си какво да ми стоя. А, добре. Не, не, колко далеч ти имах, човек. Ти знаеш какво да направиш? Я, къде си? Знаеш, че не е също да стигнем до края на картата горе, значи ти мога направо тук да не скачиш горе. Гледай, това ми е нов рекорд. Ево, айде, гледаш ли на мене? Гледам, айде. Как са, чек, потреш на мене? Да не знам какво правиш. А, нещо падна. Бати на косъм хака за ебли. Аз след... А ти дали по... Ти повече да не стигна? Е. Значи... А и ролката има нещо много интересно на неговия герой. Е, той може да скочи три пъти, направо се скача къде си иска. И сега тук сме в някоя част, която е скрита част. Имаме... Скок, дървото скок. Което аз падам. Не. И тук е скрития чест, който вече взехме и пациентите се взима. И ми пусна някакъв пулс райфъл, доста силен. Ето това нещо. Сега не знам дали е доста силен, но... Евентуално. И сега какво беше? Сега отиваме към следващия скрит чест, нали така бе нещо колко за теб? Който се намира някъде на там. Давай, ти си пръв. Добре. Ако паднеш, ако двамата умрем, почваме от начало, така че трябва да... Сега не умре, нали? Не умре, това ще се хвърлим, бе. Да, ама сега ти е долу това. За съживяването. Така ли беше?
Аз мога ли да дойда при тебе да се качим после? Да. Имаш ли знае какво се прави? Еми, да беше ми казал аз. Еми, аз ти казах да не падаш още. Ти каза ми преди, че чуй, защо едно да не да оцелееш. Еми, е на тук. Се качиха се супер. Значи, ме... Къде е тази идея? Е, паднах. Нека не подърветата се като шипи, защото там като бях. Е, не, аз тук се качих по дървета, обаче съм им изкок. Стръпвам. Аз съм на майят си. Това съм пък. Чакай, аз мога те... Ама сега ти са живи ли? Да. Диди, добре, аз съм пак тук. Добре, чакам те. Какво става? Не, не трябваше да скачам, но се пицка. Брат, гледай къде, брат, гледай къде са. Не знам какво да правим. Кажи какво да правим, гледай къде са. Ама не знам къде си, чапи. Аз паднах пак долу да се разходя. Паднах на отдолу моста, братле. Под моста? На това, на, да, на под моста съм. Обаче гледай сега. Качих се. Е, патим паровец. Идвам. Без супер, без нищо. Е, не. Аз умрех. Трябва да се живиш. Къде умрех? По-долу. Извукомих се, нещо трябва да беше. Не може ли се качваме това дърво и там не изкушваме? Чакай тук да го пробвам това дърво. Ле го бе? А, то може на дървото направо. И сега на другото дървче. Без да бъдам. Другото дървче. Мога да го целиш. Ето го. А, направо там. Без на дървото, така ли? Уф, не бе направо на дървото и на дървото сеш се. А, аз съм на... А, ти нека си... А, ти от другото дърво. Горе. Да, направо тук. Е, значи може да. Как се качи като някоя катерица сега? Без да искам, да и точно да ми не хръпща. Добре, сега ако такова падаш надолу да умираш, нали? Чакай аз да тествам сега. Де, как се... Подхлъзвам се от това, че не мога да се задържа. Е, и аз. Трябва да направя там, нека си. А, така. Стой. Е, късо. Късо. Ей го. Сега значи ще пробваме с... Аз... Без аз супер, правя, ще пробвам. Засилвам се към стената с тичане, за да имам тичане. Ще си след това ще се обръщам и скачам, но не знам дали така е. Ти дизайн! За колко малко? Тук е някой ръпче? Няма. Никак се дали. Добре, мой ред. Не. Ти се с меча ли пробва? Сега пробвах меч и после хикса, което е тоя даш. Дето е... И? Станаде? Еми, стане там като... Нека си ниско. Опа! Какво правиш ме? Без искам... Без искам с най-гра на хикса. Сега като умрем. Не съм си гнал тази граната, някаква така много страшна смисъл. Виж, че умирам. Бати му зарежа, не мога да се качи. Чакай, бе. Гледай. Чакай, ти помогна малко, те ударим. Седи, не. Не, ма там. Там и аз сам пробвах по-нагоре, ама не става. Диди. Падай надолу сега. Чакай сега. Аз ще пробвам... Ако сложа този скок, който ми е нагоре. Пуш повече нагоре скача. А, така за височина, точно така. Може друг скок пусна. С този промен се кача е там нагоре, а? Абе, то е там. Е там не може ли да скачиш? Не, шо виж, не ми стига. А.
Да бе, там изглежда по-сибо. Къде? Е, тук! А, виж, нека си ти дадох такова. Да се отблъснеш от мене. Добре, стой сега ще пробвам. Добре, трябва да се стъпеш на този клон първо. Значи към клона се целепети, не към бръчето. Към клона. Диди. Към клона трябваше, малко по-настрани се стреш. Не, той е по-висок от клона, сеш. Така ли? Ти си, айде. Значи клона е по-висок от скалата ли? Да, бе. Не, това е много трудно. Не, то сам ми е заредил, следващия път ще ми е заредил това. А, той е на мене. Епи! Ето! Не! Не, летеш. Спек! Спек! Чакай да пробвам пак. Искам да пробвам пак. Това с малко по-високия скок, но... Не ще стана, сеща. Ама не... Какво стана да вземе? За това трябва да вземе този меч, дето ти изхвърля напред. Ти. Добре, аз мога да подхвърля първо меча и после това ли вземе? Нека си го си стреля много, супер много напред. Айде аз малко. Чакай. Ей, бе, иска да се качи, бе, иска да се качи той, бе. Нимай да не оцелеш! Сива ти букуха, бе. Аз изобщо не се приближавам. Аз сега, понеже ми заредил супера, ще го пробвам пак, за да почна да зарежда, ако не успея. Добре. Гледай да направиш по същия иначе, както го направи там. Качваш на високо. Ти елементарно заве. Абе, елементарно, ама той като, знаеш, толкова е силен този меч, че аз... Сега си една тук, виж. Чакай малко да ви свърши този огън, че сега се движи супер много. А добре, на тебе сега ти заради супера, ти сега не може да дойдеш при мен. Ще дойда, но първо ти прой. На къде? Тук. Нека да. Тук нека не знам. Дали това е ръпче? И после трябва да се качиш е там. Това трябва да е лесен скок. Не знам. Аре идвай при мен, за да може да съживявам. Добре. Ти казваш, че едно мога да го направим сега и това мое... Ама не бе, ама ти нали имаш някакъв... Със супер, не мога да го направиш нещо. Или всъщност тебе това ти е силата. Ето го бе. Ди. Така, чакай, види не мърди за нещо. Леле. Да, видим първо клипче къде точно трябва да се отиде. Е, при това дърво там никъде не трябва да дам шоу. Това там? Да. Ти ли първо или аз? Аха. Страх ме. Леле, паднах. Добре, че за тебе, братле. Леле, с меч трябва сме. С меч, за да мога да се движиш малко леко напред. Паднах. И се върнах при тебе, нека си ступанах и смех. Давай. Може би си качи на този клон първо. На този клон, ама то ме е страх от него, сеш. Не ще се хлъзга, разбираш. Не ще се хлъзга. Не. Еми, пепи, бати тъпотията, сеш се. В смисъл, какви са те... Ще не трябваше да скачам с тъпия меч, сеш се. Къде си сега? Умрял ли си? Къде си? Чакай ма, пробвам тук си. Тук долу съм. Чакай, ще пробвам да бъде при тебе без силата.
Е, аз съм вече, аз се върнах. Паднах. Как се скача там отборе, но става. Аз също знам. Сега вече не е супер, бе. Ти как скочи от там? Чак там, бе, братле. Какво става? Къде, бе? С... с ток? Нищо да не е супер. Бати. Е. Ти на косъм оцелявам, човек. А, просто нагоре скучих. Добре. Чакай сега, ще се живея да пробвам да ви мирим много много. Ама ти нещо оцеля ли, какво? Не, аз паднах. Къде ти си сега? Сега къде ти си, аз съм там. На дървото си. Ама ще се... Ага, добре. Ще се качиш? Добре, аз ще го пробвам. Как от... Аз май оцелявам по тия ръчета, ти оцелях. Диди, братле, пак на косъм беше. Трябва да дигнеш. Меча ми падна. Къде си? Отгоре ли си? Ага. Ау, бе... Братле, без искам цъкнах, ето. Защото пих. Ара, мири, иди. Много ли ти стана супер? Не. Добре, пробвам само още един път. Добре, аз викам боса, братле, така че мога. Добре, викай го. Аз сега ще умбора. На това ми пише Джони Галис. Гранатката? Тома се телепортирате първо. Майде. Ти гледаш ли на как играе, като умреш? Ми сега не пипам нищо да не прецакам нещо. Тъй път те гледам, ама сега не иска да барам нищо, защото ме страх да не прецакаме нещо. Сега ще изтрапнал съм. Не, това е бати галната. Смисъл, ама аз там не знам къде трябва да се скочи, смисъл, не знам дали мога да скоча чак до там. На... Май мога. Май мога. Трябва да можеш с летящо си това. Затова трябва да си вземе ония меч с такова Eager Edge, да се казва, и да си го направим с това. Или си? Да. Зато то ти изхвърля супер много напред. Рекорд. Диди, братле, на косъм. На косъм. На косъм, сеш се. После стъпих на ръбчето и кръвта ми беше на мочка, сеш се, защото високо сеш се. Ама успя ли бе? Да бе. Аз не можах. И то с... Той сега не ме стигнеш, не имаш сила. Айде, много падаш. Да умирам. Да, не можах. Нещо не мога да направим. Ама чакай сега, ти използвали с силата. Да, не сега, предишния път използвах и пак не можах. А сега да се самоубивам ли да биеме бос? Чакай, че да бием, къде ми е пусна, но да пусна до тебе. Не, горе си. Къде ми? Не. Нищо, седи там. Отива ли си пробваш, аз ще имам от тебе, не се ли снявам? Добре, отивам на пробваш. Няма нужда да идваш при мене ти, аз съм мога да пусне босът и телепортира. Така че... Аха. Добре, искам да пробвам само там този скоп, защото... Заряжене. Не го ли направих един път? Направи го, нали? Ще да пробвам само един път. Не знам. Направи го бе, той е супер, там е... Той е лесен скоп, трябва да е. Би трябва да е лесен скоп, това.
Другия вариант, като мишки, да чакаме суперите, това. Ето, тука съм! Напри го! Първи скок! И втория скок го наприх. Тука съм, човек. Явно кръса на цановите ни влияе такова, като сме един до друг, сеща се. Брат, аз съм пак под моста стигнах. А, добре, а от тука на къде? Идвам. Гледе. С меча ли го напри или без меча? Почти без меч, човек. В смисъл, дори може бай без него, сеща се. Само с малко по-високия скок. Аз имам скок, който е един и ми дава малко дължина, а други ми дава малко височина и горе-долу са еднакви, пак клайт. Явно с това става, сеща се. А ти си чак горе вече? Да бе, на втория скок. Значи, тези двата ги минах от първия път. Сега трябва да пиеш там, братле, което е трудничко. Къде? Е там. Аха, добре, че я помня. Значи това мисля, че мога да стъпнеш тук, но не съм сигурен дали по-високо. И е там трябва да пиеш. Тук съм! Скочих го! Добре, така, сега. Кажи от къде? Там? Да. Сега от там, братле, ще погледнеш видеото на минута 2:19, за да видиш къде отидеш. Няма как да ти кажем. Добре, чакай малко. Ти бил ли си стигал ли си до там? Бил ли си стигал до там? Бил съм стигал до там вчера. Супер случайно, не знам как. И след това ти казах, че ме изхвърли от играта, защото трябва да си намалиш там графиката на 0, за да те телепортира, иначе си първо направо блокира играта. И там, какво се случва. Абе, къде е то? Тича по моста. Then jump up the right wall to avoid... Абе, той има супер много още скачание от там, бе. Значи той скача от там. Не, бе. Така, от тук нагоре. Не е много. Диди. Добре, бе, аз го видях къде е. Ще ми се щупи това спейса на което. Как го натискам, задържим го. Натискам го със същия сила. Ми аз съм тук отгоре, така че по-скоро... Така. По-скоро трябва да изчакам. Абе, тук нека си се бута в някакви неща и не ми дава да минем. А, ето. Тук съм. Абе, тук сега сме някакъв хак, бе, братле. Да. Така че, сега внимавай. Гледай видеото къде ще да ти кажеш да отидеш и ще... Има таван, не мога да скочим повече, някакво такова бъгало е. Ако умреш, ме кажи да бъгало нещо. Не, ти гледай видеото. Да, той пичо от там. Продължай, аз се приключвам да си правим скока, аз съм още на скалата с Петерин. Drop down and walk into this doorway. Защо не мога стигна там без да ви пати? Как стига това до там, бъде? Ама той не си с твоите два, точно с твоите три скока скача. Супер много скача. Аз нямам три скока. Аз той има три скока, защото е с този... На ронката? На ронката, да. А има и този меч, да го изстрелва супер напред. Нямаме такъв меч. Аз имам само един скок. Нямам два скока. Един път скачаме, после няма. Представи си, скачаме. Колко яка тази игра, братле. Тук да, графиката малко се бъгва, защото е не... Внимавай, трябва да намалиш графиката. Сега той като ти каже точно, защото май да ми схвърли и цел това е на празно. Да ме ксеш. Ние ще сложим на лъгой, това е. Но то на лъгой изглежда по-добре от... Ама аз все пак се вършвам при тебе, защото искам да заедно да сме се писи. Не мога да се кача аз там.
Не знам как съм направил да излъж. Той се супер да или? Супер заредил ли те? Нещо не те чувам. Enter it slowly and you'll appear in a different load zone. If you die while entering the load zone, you may need to lower your FPS. Keep following the path I take to get the second chest. Lord. Drop down and the chest will be on a hidden ledge at the bottom of the pillar. You can also grab this on all three characters every week for even more loot. The Last Wish chests will give you any gear from the raid, but for the remaining raids, you'll only get gear that you've previously unlocked. So these are only good for farming better rolls of weapons you have, and for farming... Ah, тук ли си? Да, остана. Не знам. Нещо при тебе стана, защото аз имах интернет, имах всичко. Spoils of Conquest. А, може при мене, да. Spoils of Conquest. А, и това ти го е дал. Не, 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 гледам го тук, че ключето. Добре, използва си супер, на мен супер вече ми е заредил. Не мога, аз умрех и сам не съм при боса. Давай ти мини на тази, защото аз сега потръгнах боса да... А ти вече си го минавал, така ли? Аз вече го минах един път и там, където той трябва да ти зареди следващата зона, ме изхвърли. Или не стана това, което трябваш. Добре, айде сега ще пробвам и ще помръш ще топлите. Ти пробвай, аз отивам да дам туалет. Ама виж какво се прави точно. Ти си намали там FPS или какво. Lord FPS, ама Lord FPS, ако имаш нисък FPS, означава, че е по-скоро по-тежка графиката се. More on that second chest. Down and walk into this doorway. Enter it slowly and you'll appear in a different load zone. If you die while entering the load zone, you may need to lower your FPS. Oh.
Какво стана? Ало? Чакай секунда. Нищо, тук съм, под моста съм. Минай го това, зареди ми зоната. Точно както той казва. Само, че сега тук съм на някакво место, дето не знам... Трябва да се кача под моста. Ще видим какво прави той. О, леле, там е някакво страшно, там не съм бил. Там е някакво... той се качва на самата колона. От това под моста ние сме минавали от там с ромката. Абе, баш тук не сме минавали. А между това начало, че ако минеме кари, ние тук може стигнем по-лесно. Да. Може стигнем с нормалния начин. По нормалния начин, трябва да знаме къде е. В смисъл, единия чест... Да, без драк. Мога да минеме, нали... По този начин, другия чест по този начин. След това. Okay. От тук да скача на това. Бати изруда. Аз тук на ваше не имам право на грешки, сеш. Е, ти не можеш да летиш като него тук бързо. Да, бе, да. И някакво се движим супер бавно. Някакво бъгнато е, сеш. Така ли? Не знам дали... Добре. Дали мога да спрежда ми пуснеш какво се... Да, чакай. Спе само вие последно той къде отива. Значи там на това, с това го знам. После на това. После на това. Drop down and the chest will be on a hidden ledge at the bottom of the hill. То леч, няма шанс да го без тебе да го... Нищо. Пускам ти... Как не има шанс? Прилей лесно, защото там минаваме сега просто на другата посока отивам. И виждаш ли такова? Ние сме го минава... Сега виждам, да. Сега трябва да скочим там. Е, как бе? Верно ли? С меча? Трябва да имаш меча, да се изкочи да изхвали напред. Ето бе, една там. Чакай сега. И сега си спокойно тук. И си пиеш на това. Е, там е това. Не, бе, не е ли по-напред или там? Чакай обаче, сега ще си пусна другия скок, е то... Е, това дето ми е за напред си. Да, ето си. Да, не ми да. Е, там се пада май. Нали? Не представя. Нека да... Но той бая скача напред, не знам дали... Мой там да е. Мислям, че е там. Трябва да видиш. Той не скачаш ли супер много напред по мост? Добре, искаш ли я погледна? Чакай, ето, гледам. Стой, сега ще ти кажа. Сега ще ти го кажа. Тука... На това... Бати зрута за ели. На това деца ма сега... И... Да, точно там. Добре. И сега трябва да направя един такъв скок. Гледаш ли? Трябва да направя скок. Аз и от тука мога скоча до там, май. Не, той скача, някакво лесно скача, не се попитва някакви, някакво супер лесно, само пада надолу, все едно, почти. Ама това е, нали? Да. Сега ще ти кажа. Оттам отива си до края. Добре, айде, бе. Отива си до края на това на колоната, и оттам си скача, също след тук са на края там, и си скачаш, не те натам, да. И това е. Диди! Абе, какво става, бе? Някакви гриите ми спадат постоянно. На мене ми даже някакви глупости, брат, на някакви... Добре ли? Май добро, да. Фулт са интелект, яко. Има резилиенс мобилите, което е... Ако дигна аз след това резилиенса, дето и ромката иска, виж, има и дисциплин. Доста само интелекта е минус, а моето е яко интелект. Но са... Мога го развием това. Ще видим. Ето това е много слабо. Това е по-слабо от това. Направо сега ще ги сложа и ще ги... Ще ги направя със след това. Значи това е единствения райд, който ти дава итеми. Има той някакви такива гайдове и за други райдове, но те ти дават итеми,
само които си ги вече отключил от райда. Демек не става. Само неки, затова ми даваше някакви глупости на мен вчера. На другите райдове, които са по-лесни. You can also grab this on all three characters every week for even more loot. The last wish chest will give you any gear from the previous lines. Loaded up from the moon, two ray chests. А, отива на луна, отива за някакви други. А, на коментар другите ги. Loaded up from the moon and clear out the enemies. 21 raid chest per week without a team. Е, да, обаче, обаче другите не ти казвам, че трябва да си вече включи оръжията, за да ги вземеш. И затова ми даваше на мене само такива някакви модове, някакви тъпи. Добре. Еми тогава... Добре, а моля да пробвам аз? Да бе, да бе, аз да дойдем към тебе тогава. Еми да. Но то няма нужда да идваш. Ходи разгледай нещо, сега ще викнем аз. Искам просто да пробвам. Ти го познали го? Да. Добре. Така, аз сега ще пробвам да го мина без супер пак. Чакайте, да, чакайте ли си? Гранатката, не съм убийца. Ай. Наприв, бакфлип. Не, не мога повече, че го няха, ама там беше много спект такова, сеш. По мост. На мост. Сам и там това заради да, точно така някакво такова лобна, някакво друго ниво, бас. Не, да, ама на мен не ми лобна, значи да ме... Ти нещо направи ли? Ама, намалих, съкнах. Лоу. Графиката, ето викаш. Ага. Снима и от по-лъгъл. От твоето скачане. Остана. Ето се живям. Мога ли да вземеш това? Няма стигнеш, май. Май не. Леле на косъм, братле. Виж, сега, трети път. Чакай, аз май мото ще живя. А, да. Стой. Не, не можеш. Къде, бе? Не ми дава респект. А, ти си горе, чак, добре, защото ми го даваш, нека си под мене. Нищо, ти си ходи на там, аз просто няма да си използвам супер, ако искам да го използвам за късна. Ще стигнем сега, просто не го направи както трябва. Добре, бе. А? И другите ми? Аз съм бизе. Успя ли? Не знам. Ако не си пускаме това... Още се опитвам. Ще това съм тук. Fuck sake! А? Sorry? I'm with his headphones, so I can't hear you. I'm trying something. What's up? I don't know what's your problem with this, to be honest. Ти къде си? Еми, съм обигни там да тако. Ева де? Не? Къде бе? Тук сме? Ето? Аз вече това го наприх. О! Да? Аре, давай да те заснима.
Няма да стигне. Ей, как така скочи бе, човек? Дид. Дид, какво ма при ти бе, зае? Не са, не имам супер вече. Ау, дава ми търнинг бак. Нещо се прецека. Нищо. Не, то дава за малко търнинг бак и после... Ема не, умрех. И не имам силата са вече. Не мога да дойда по никакъв начин. Бати. В смисъл нещо се преба. Абе, мърчвара да те видим. Шок си токъв. Не искам чувствам дил. На ти, дай, дай, дай. Ние сме Кастандил. Смешно. Ние сме Кастандил. Оти си токъв. Шокът си токъв. Ама ти не шо, а? Ние сме Кастандил. Кастандил. Животни. Животни Кастандил. Трябваше нещо от имена и се казва Кюстендил за Ева. Много е такова звучи много турско, сеш си. Кю. Това Кюстендил като някакъв... Сеш се? Еми, турско име ли? То така ми звучи Кю. Това е това Кю за Ева. Ще някакво Кюстендил да се пише с Кю на английски, сеш си. Добре, че не скочим аз пръв, че ми писна. Стой тук. Добре, заедно е. А! Пак ми го даде това. И умрех направо. Дидина мочка. Обаче нов рекорд. Чак до това до белата линия. Като скок се дълъг, скок се ще се в олимпийските. Е, сега направиш това с дето скачаш супер много. Нека си. Ако искаш да рестартири, аз нямам против, но сега къде еш. Нямам... Давайте на там. Абе, да, аз отивам да тествам без... Буквално не мога да стигнем за някакви половин метър, буквално. Половин метър, буквално. Ще проще пак ли да рестартирам? После трябва да сложим... Не, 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 пробвам, ти си ти играй. Защото аз умрех. И те чакам. Или мога да се разпални, да биваме боса. Ти чакай ме. Да бе. Не, не. Добре, аз имам да славам пипа да скри, окей? Да бе. Вече и не знам какво ще правим. Ходи, аз ще си тренирам скока там на това и това. Добре, окей, хай. То и аз може ти да тръгам. Спирам да се да почувствам. Това беше хакът.